съм в Пловдив, за да, за да срещнем с вас. Вие не знаете. Какво ще му кажа? Ще те офертирам, да направим нещо забавно. Какво? Ще дадеш и на приятелката ти да те залее с бира. Е, давай бе. Верно. Колко предаш? За 20 лева. Е, ща, давай бирата, бе. Къде е там бира? Давай бирата. 15 за тебе, 5 за него, за един сладолет, само е така за шоуто. 5 лева, аз съм готов. Пребери ми телефон само. Да. Ма виж го, бе, то е отворен това. Тие повечаните сте луди, Ана Бас, брат. Майни, да. 20 лева. Майна, Ана Бас, че не смеш го направиш. Е, право го, брат. Давай, мило, заливай. Давай. Заливай сме, давай, казвай. 20 лева газ. Давай, 20 лева газ. Давай. Давай. Ох, а така, а така. А така, давай. Напоявай. Напоявай. Моля, пина. Боже. Кой ще кара после? Бате, баня от бира, за пръв път такова нещо се случва. Окей. Ама на 18 ли си? Да. Добре, ще да влезеш в фонтана. За колко? 20 лева, защото. Добре. Супер. Ама трябва да влезеш в тази най-мократа част. Добре. Айде. Ана Бас, че няма да го направиш. 20 лева. Да влезеш в фонтана, да се намокнеш яко и да излезеш. Какво усмихвате от сега? Едно кръгче. Айде. Едно кръгче да направиш хубаво вътре. Това, момиче, определено си ги заслужи. Това е Ана Бас, ти си машина. Продължавай се така и винаги ще бъдеш мокра, мазна и щастлива. Какво да направим? Ми, какво ще кажеш, примерно да изпиеш 5 бири, ама такива чашки бира, малки, да изпиеш 5 чаши бира под една минута. Ако направиш, ще даваме 20 минути и ще изпиел 5 чаши бира. Прави го! Прави го! Аре! Аз ще засичам обаче. Той ще засичам. Ма една минута не е ни много време. Брат, понеже решихме, че една минута е доста време, ще дадем 40 секунди. Старт, брат! Добре. Давай, 4 секунди е първата бира. Идеално темпо. Много добро темпо, нали? 15 секунди трета бира. За да му става кофти. Имаш още 20 секунди за още една бира. На здраве. На здраве, брат. На здраве. А, така. Давай. Опа, да не я върнем. 31 секунди! 3, докато спра 33, стана времето. Брат, ти си истински пияница. И тиши, че си отрасвал в студентски град. И разбира се, Ана Бас, ние даваме някакво идея в 20-ките за тебе. Къде сме и как се представяш, продължавай така. И скоро време ще снимаш чисто нов черен дроп! Ти, понеже ми изгледаш разкрепостена луда глава, какво ще кажеш да правиш 5 момичета за тази? Цял си имам гаджет от тях. Ма нищо бе, че за 20 кита, това като работа го приеми. Как актьорите, примерно, те си имат гаджет и после в сцените се дуват други. И няма се това ще даже, ти ще почнеш ги хванеш така за тази, като продължаваш напред. Ще няма да се случи, ние с теб. Ана Бас, че смеш да направиш. Ана Бас, че мога. Айде да видим дали можеш. Виждаме те, че си супер амбициран и въобще не ти пука, обаче скапаме камерите. Какво ще кажеш да се влетеш по болката на дъжда и да ги съмтуваш, какво ти дойде? Е, гати машината! Е, гати царя! Е, това е цар! Леле, кой те е трябвало така, бе? Майко, мила, ти си някакъв секс бог, бе. Секс без равни не е секс. Пишка на стоп! Пишка на стоп! Ама свали малко по болгарките да ги видим хубаво, а така, давай, станцувай ни нещо, брат! Ти си една истинска луда, пловдивска майна, определено виждаме, че обичаш и секса, така че, брат, ти определено, брат, ти заслужаваш истина, 20 лева, куста ще ти дадем. Секс Стенли Войс, бащата на глубия секс. Бащата на славния секс, ти харесваш ли?